На фона на древното доджо, дъхът на отминали епохи се пробужда. Усеща се тежестта на историята и мъдростта на поколенията. Вратите се отварят отново, за да посрещнат онези, които търсят не просто сила, а вътрешна хармония и разбиране. Учението на майстор Яхара, пътят на безкрайния дъх, вдъхновено от древните войни и предадено на кубинеца, намира своя дом в съвременния свят. Тук не се търси победа над другите, а себепознание и надмощие над собствените слабости и страхове. Това е истинската битка. Доджото на дъха отваря врати за всички, които са готови да поемат по този труден, но възнаграждаващ път. Пътят започва с дишване, изпълнено с решимост и вяра в собствените сили. Това е първата стъпка към промяната. Пътят на безкрайния дъх. The Path of the Endless Breath. Пътешествие към себе си, към вътрешния мир и хармония.